Стотинки от вестниците. Ама... Може и да има някакво изписание, но дребни оборотни. Къде е дядо Ванчо? Да. Направихме Той като не ревизията. познава така е. Това е 40 лева на стотинки. 36 лева и стотинки. Да. 40 лева да е. А разбили са вратата? Не, отключили се. Отключили са я. Отключили се, заварите отключена и езикът тук е този език. Да. Беше изваден. Не, то не е език миризели, как се казва. Да. Не го знам. Беше извадено. Навън, значи са опитали да заключат. Даже са опитали да заключат. Аз така предполагам. Да, да. Защото иначе как? Вратата ми беше отключена. Полицията са минали тук, установили са. Абсолютно. Да. Не са регистрирани на криминална полиция. Как разбрахте, че нещо е взимано? Разхвърляно ли е било вътре в будката? Да. Бяха разхвърлени кашони, търсени са пари. Да. Монетника беше изваден и едно старо портмоне, в което се